И така, здравейте на всички, които сте тук. Много се радвам, че сме тук заедно, за да поговорим за нещо толкова важно и красиво, което е детското въображение. Аз съм Камелия Костадинова, но най-често ме наричат Кам. Пиша детски приказки и създадох Приказен град, едно вълшебно онлайн място, където може да откриете десетки авторски приказки и полезно съдържание за родители и възпитатели. Днес тук с мен са други две прекрасни дами с много богат опит в сферата на детското развитие. Елимантовска е майка на близначки на 10 години и син на 6 години. Тя е семейен психолог и консултант в обучение, създател на курса Сладки думи и концепцията покана за игра с книга. Ирена пък е майка на 4-годишно момиченце. Тя е магистър по предучилищна педагогика, специалист по ранно детско развитие и детски сън и създател на Лека нощ, мило зайче, консултантска практика и мобилно приложение в подкрепа на майчинството и грижа за децата. И така, нека да започваме. Днес ще си поговорим за това как въображението влияе върху децата ни, защо е толкова важно за тяхното развитие и как продължава да играе ключова роля в живота им, дори когато са вече тинейджери или пък възрастни. И така, когато си мислите за нещо, какво се случва в главата ви? Появяват ли се думи, сякаш някой говори вътре в главата ви? Чувате ли ги? Какви са те? Познати ли са ви? Не са на някой непознат език, разбира се. Ако не знаете японски, то няма как те да бъдат на японски. А какво се случва, ако не знаете нито един език? Нито български, нито английски, нито никакъв. През това е минал всеки един от нас. Първоначално, докато сме малки бебета, в главите ни се сменят картини на неща, които сме видели през изминалия ден. Но всички, определено не докато сме будни, да, докато сънуваме, ние преживяваме отново нещата, които са ни се случили и са оставили отпечатък в съзнанието ни. Точно за това, след ден изпълнен с много новости, в главите ни бушуват изключително много мисли, изключително много емоции и на децата им е трудно да заспят. Но за това ще ви разкаже Ирена малко по-късно. А знаете ли, че преди да мислите ви да се превърнат в този вътрешен монолог, който всички познаваме, той започва като диалог. Да, диалог между детето и неговото въображение. По време на игра детето започва да комуникира, било то с въображаем приятел, плюшен такъв или каквато и да била друга играчка. Първоначално без думи, а просто с звуци и движения. А с времето детето се сеща и опознава с думите и постепенно ги включва в тези игри. Някои деца говорят сами на себе си, припомняйки си неща от изминалия ден, нови думи или песничка, която много им е харесала. По точно този именно начин започва да се формира техният творчески глас. В игрите им те често пресъздават ситуации от ежедневието си. И малко по малко, с помощта на книги, приказки и щипка въображение, започва да се развива тяхното въображение. А какво се случва, когато съчетаем творческия глас с въображението си? Създават се нови игри, които често са ролеви и разказват истории. Измислени истории. В началото те се концентрират на действията, героите и предметите, които са им направили най-голямо впечатление. Например, ще споменат колко точно е била дебела опашката на вълка, но няма да се сетят за цветята по шапката на бабата. Впоследствие ще започнат да обръщат внимание и на тези детайли и техните собствени истории ще започнат да бъдат по-подробни, описателни и въздействащи. Сигурно се чудите защо пък ви разказвам точно това сега. Защото всеки един от вас, децата ви, родителите ви и хората, с които се срещате, има творчески глас. Въпросът е колко точно човек е избрал да го развива. А сега ще ви разкажа защо е от ключово значение за целия ви съзнателен живот да дадете воля на въображението си. Въображението помага на децата да разберат света около тях. Въображението изгражда креативност и умения за решаване на проблеми. Например, едно дете, което строи кула от купчета, а тя постоянно се разпада, няма да се откаже. То ще се опита отново. Ще мисли, ще експериментира, докато накрая успее. Това е въображението в действие. Той им дава свобода да намерят решения, които възрастните често не виждаме. Въображението също така развива емоционално детето. Понякога децата преживяват големи емоции, които няма как да си обяснят и няма как да изкомуникират с нас, за да им помогнем.
И тук идва въображението. Синът ми на няколко пъти вече минава през фазата с страха от тъмното. Всеки път ние откриваме нови и нови начини да се борим с него. Първия път започнахме с нещо, което повечето от вас може би са чували. Хванахме една бутилка, която е спрей, започнахме да слагаме всевъзможни неща, които може да намерите в кухнята. В края на краищата беше само вода. Но детето вярваше, че ние вътре правим отвара, която в крайна сметка гони всичко лошо от тъмнината. И отидохме и напръскахме целият апартамент с нея. След това се опитахме да го борим с кутия капан за сънища. Хванахме една кутия от обувки, залепихме всевъзможни лепенки, нарисувахме картинки, както и страшни неща, които да пазят и да плашат всичко непознато, което е за детето. И все пак стигнахме и до трети път, в който с детето вече написахме приказка. Написахме тази приказка заедно. Приказка, в която героят също има страх от тъмното и успява да го пребори, като извиква свои пазители, които да го бранят. Създадохме и като правихме форми от ръцете си, които правят сянка на стената отзад. Така, сенките, когато детето вече асоциира сенките, тъмнината не с непознатото и с страшното, а с сенките, които то вече е създало за своите пазители. И вече тъмнината не е направена от нещо страшно, а всъщност е сбора от пазители, които той има. Но какво беше общото между трите метода? Във всичко участваше детето и неговото богато въображение. Как въображението влияе върху ежедневието на децата? То не е само начин на забавление, то е основа на всеки аспект от ежедневието на децата. То ги учи да изследват, да решават проблеми и да се адаптират към нови ситуации. За децата играта е не просто развлечение, а начин да учат, да изразяват себе си. Когато детето готви супа от листа и камъчета или си представя, че е космонавт на мисия, то всъщност тренира ключови свои умения. То развива социалните си умения. В игрите с другите деца те учат как да споделят, да водят и да следват правила. Децата с богато въображение често намират по-лесно общ език с връстниците си. Те са по-креативни в намирането на решения на спорове и по-открити към нови приятелства. Например, вместо да спорят кой ще играе главната роля в играта, те може да предложат алтернатива, в която всички деца да играят на едно и също ниво. Няма водеща в играта. Те се учат как да решават проблемите си. Например, ако замъкът от строителните блокчета не спира да се скромолясва, те ще измислят как да го направят по-здраво. Когато децата срещнат предизвикателства, дали страх от лекар, трудна задача или сгромолясващата се кула от купчета, те с помощта на своето въображение откриват начин да се справят. И така, децата заедно с своето въображение се развиват и емоционално. Чрез ролевите игри те обработват и развиват една устойчивост към предизвикателствата, които ще дойдат и ще им поднесе живота. Как обаче въображението се променя през годините? Когато децата, вече изследвахме какво се случва, когато децата са съвсем малки, как може да ги подпомогнем и така. Но децата не остават завинаги деца. В един момент те стават тинейджери. Когато навлязат в тинейджерските си години, техните фантазии започват да се променят и да приемат по-осъзната аналитична форма. Те вече не се задоволяват само с измисленето на магически светове. Въображението им се насочва към реални предизвикателства и цели. Като, например, как да се справя с изпита си. Едно дете може да си представи различни стратегии. Как би се чувствало, ако е подготвено или как ще реагира, ако нещо го затрудни. Това упражнение ги учи да планират и да управляват емоциите си. Как да се справят с трудна ситуация с приятел. Въображението им помага да се поставят на място на други и да видят ситуацията от различни ъгли. Как да планират бъдещето си. Тинейджърските години са времето, в което децата започват да си представят какво искат да постигнат в живота. Те мечтаят за професия, за пътувания, за това как ще изглежда животът им след 5, 10, 20, 50 години.
Въображението тук не е просто мечтаене. То става основен инструмент за целеполагане и мотивация. А в зряла възраст всеки от нас знае колко голямо отражение има въображението върху порасналия ни живот. Ако въображението остане с нас, то просто се трансформира в нещо, което вече наричаме креативност, адаптивност и способност да виждаме света по различен начин. То ни помага да решаваме проблеми, да създадем уют и щастие в домовете си и да не спираме да визуализираме нови и нови мечти, ако тези, които сме се опитали да постигнем, за жалост не успеем да ги постигнем в този момент. Нека не забравяме обаче, че въображението оказва голямо влияние и на взаимоотношенията, тъй като е тясно свързано с емпатията. Представете си, че ваш приятел преминава през изключително труден период. За да го разберете, вие трябва да си представите какво му е, как вижда света през своите си очи. Именно тази способност е основата на дълбоките искрени взаимоотношения. Същото важи и за романтичните ни връзки. Умението да разбереш партньора си, да предвидиш нуждите му или просто да внесеш малко магия в ежедневието, може да направи връзката много по-силна. А дори да не споменаваме и работа, защото на работа хората, които имат богато въображение, са тези, които мислят извън рамките. Те често предлагат идеи, които другите не са се сетили. И тези хора стават много силни лидери, които са, това вече може да се сетим колко благоприятно ще се отрази върху бъдещото професионално развитие на човека. И така, как родителите могат да насърчат въображението? Първото нещо, което бих казала е четете. Четете, но не просто да изговаряте думите от листа. Въвлечете детето. Докато четете, децата си представят как изглеждат героите, какво се случва около тях или какви звуци може да чуват в историята. Задайте му въпроса. Как си представяш замъка на принцесата? Виждаш ли го висок и златен или може би е тъмен и загадъчен? Какво ли е усещането да вървиш през тази тъмна гора с многото птици и дървета? Тези въпроси ще ги насърчат да използват фантазията си и да създават живи картини в съзнанието си. И второто и любимо за мен нещо е разказвайте истории заедно. Историите са вратата към въображението. Когато попитате детето, ако беше на мястото на героя или героинята, какво щеше да направиш? Вие им давате възможност да създадат един алтернативен сюжет. Това ги учи на креативност и на критично мислене. И така, но стига съм монополизирала разговора. Сега бих искала да дам думата на Ели Мантовска, която ще ни разкаже за различните игрови подходи, които използва в ежедневието си вкъщи, как да направим въображението част от семейните ни ценности и възможно ли е всъщност да прекалим с въображението. Ели, заповядай. Благодаря ти, Кам. Може би като подчертаване и мостче между твоите думи и това, което аз бих искала да споделя на участниците днес, е, че всичко това, за което ти говори, аз бих го обобщила да градим умения за устойчивост от децата. И наскоро така ми се наложи да чета различни статии за това какви би следвало да са важните умения, които да развиваме у нашите деца във връзка с бъдещето, защото ние няма как да знаем какво ще е бъдещето, но поне можем да направим нещо, с което да подготвим нашите деца, така че да са максимално гъвкави. И точно това умение за устойчивост или резилиенс, както битува като термин в психологията, беше едно от основните умения, които срещах в всички тези статии. И защо смятам, че всичко това, за което говориш, може да се обобщи под формата на умения за устойчивост, защото устойчивостта е това, което ни дава възможност да се оттласнем от трудната ситуация. А пък всички ние някога в живота си срещаме трудности. И всъщност това, което ни помага да се оттласнем и да градим тези умения за устойчивост, е именно темата ни днес, въображението. И тук, може би, това, което срещнах като цитат, за съжаление от неизвестен автор, но също много силно остана в мен, е, че ако имаш богато въображение, никога няма да си самотен. Че въображението ни дава възможност да се свържем с другите хора,
дава ни възможност да се поставим на тяхно място, точно както ти говори, за емпатия, за социално-емоционални умения, за това да си представим какво е да си различен, да имаш предизвикателствата, които другия има. А това пък, ако не е същината на човешката природа, питам се аз кое ли е. Така че отново стигаме до въображението, което е нашата могъща сила да се свързваме с другите, като се поставяме на тяхно място. Продължавайки нататък, как да направим въображението семейна ценност, иска ми се да споделя няколко идеи. Да, както ти каза, определено те са от мой опит вкъщи с моите 3 деца, но и от мой опит с другите ми деца, както аз много така галено ги наричам, децата от детския център, детската градина, в която работя, и семействата, които подкрепям. Обобщила съм ги тук, вие ги виждате на слайда, но ми се иска да откроя няколко от тях, да не структурираме изцяло ежедневието на децата, да им оставяме някакви, как да кажа, блокове от свободно време, в което те да могат да правят това, което желаят. Да скучаят, да гледат така в една точка, както ние му казваме, но всъщност това е може да е един много мощен порив на въображението. Аз така често ми се случва да заварвам едното си дете, обуло панталона само с единия крачо и вече сякаш сигурно 10 минути стои на това ниво, но в главата си такива картини и истории си разказва, защото ги е споделял с мене, че хем ме е яд, защото трябва да бързаме за детска градина, не бива да закъсняваме, хем едновременно с това му взема едно любопитство, дори да разбера то повече за тая история, която е в главата му. Следващото нещо, което ми се иска да добавя, както каза ти, да четем, дори когато децата ни вече могат да четат. Много ми харесва концепцията да сме четящото на глас семейство. И сега тук ние си мечтаем с моите деца. Не знам колко от вас знаят поредицата за Мишлето Уинстън. 2 книжки са. За жал са изчерпани. Много така, препоръчвам ги, ако можете от някоя библиотека да ги вземете. Прекрасни са, особено така на възраст между 4 и да кажем 7-8 години. И сме решили, че ще си ги четем. Вече сме се разпределили. Всеки от нас ще чете по една глава, за да не се изморяваме. И ще си направим топъл шоколад, ще си постелем одеяла на пода и въобще ще бъде... От сега си го мечтаем колко хубаво ще ни бъде по празниците. Точно в смисъла на ценността на това да стимулираме въображението, да говорим за героите, да спираме, както ти ми предложи на моменти, да си кажем, ама защо Уинстън така реагира? Или котката, защо така се държи? Така че да можем да се поставим на мястото на другия. Може би не сте чували всички за психодрама, това е вид терапия, една от 11-те школи терапевтични тук признати в България, но това е и нещо, което ние учим съвсем мънички, Ками също го сподели, влизането в роля. Да даваме пространство на децата и да общуваме с тях чрез тяхната игра, да могат те да влизат в роли. Например, ако не могат да ни разкажат как минават деня им в детската градина, да ги оставим да играят на детска градина. Така че да чуем какво се случва. Сега, тук с оговорката, че именно заради фантазиите много често там излизат и неща, които детето си ги проиграва. И нека не ни плашат. Могат да звучат много крайно и драстично, но да си му служат, на детето си му служат под някаква форма. Следващото нещо, което бих препоръчала, има много научни изследвания за това колко лечебно ни влияе природата, времето сред природата в свободна игра и както самото време сред природата може да бъде повод за вдъхновение на нашето въображение. Също така всякакви игри аз шеговито им казвам материалите от кутията за рециклиране, на английски говорим за свободни части. На български това не е много добре позната фраза и на мен така ми беше малко чужда в началото. В общи линии материали, които не са за игра непременно, но могат да послужат за въображението на детето и както Ками даде идея за строенето на кула, тази кула може да е от рулата от тоалетна хартия, например, или рулата от кухненската хартия. Доста е предизвикателно. Пробвайте. За мен като възрастен се оказа, че да направиш кула от тези рулца е доста трудно да ги задържиш, а децата измисляха някакви неща, даже се сетиха, може би някой ме показал, да ги режат с ножица и да ги изглобяват в конструкция.
без екрани, макар че аз мисля, че това някак го приемаме за даденост още в началото. Дейности, които не включват екрани, повече такива да има, по-малко стимули, да, по-малко играчки. Аз съм много за въртенето на играчките, да прибираме някои, така че когато ги извадим да са като нови. Да сме личен пример, и тук шеговито казах, това на себе си казах, какво значи да си говорим ли сами. Да, понякога аз лично си говоря сама и децата чуват този процес на вътрешната борба. Хайде, Ели, ставай, трябва да си вземеш душ, ще закъснееш. Ма толкова ми е приятно, тук сега съм си седнала с децата и не искам да ходя. И за мен това е окей. За мен да си говоря на глас, да се закачам със себе си и да показвам как мога да се самомотивирам, е форма на въображение, форма на игривост, на игра. Много вярвам в идеята, че всяка една творческа изява може да мине като начин за излъз на задържани емоции. Какво имам предвид? Пак ще се върна към примера на Ками за кулата. Сигурно сте видяли, че има моменти, в които децата ви имат ресурс, като им падне кулата, да започнат от начало. Обаче, има едни други моменти, когато като падне кулата, детето няма капацитет. В този смисъл, кулата, която е някакво творческо решение, може да послужи и като излъз на някакви емоции. То само да бутне кулата, да изрази негодованието си срещу човек, това, че кулата е паднала. Има една много сладка детска книга, аз много я обичам, казва се "Зайчето ми изслуша". И в нея става дума точно за нещо такова. Една голяма конструкция на момчето, което е главният герой в книгата, се е срутила. И идват различни животни, които са негови във въображението му приятели, и му дават различни идеи. Хайде да блъснем на някой друг кулата. Хайде да я направим ново. Бързичко да я направим. И накрая идва едно зайче, което, както вече сигурно са се досетили заради заглавието на книгата, просто седи до него и го изслушва. По този начин, понякога, оставяйки детето свободно да играе и да изразява вътрешния си свят, въображението си, то може да посрещне и някакви свои емоционални нужди. И приказки с опашка, това е нещо, което ние в нашето семейство много обичаме. То беше част от моето представяне за този семинар. Правим ги по различни начини. Каня вие да си измислите вашия начин. Единият начин е с постоянен герой. Ние имаме един червей Чеко, който всъщност възникна от една книга за родители, която се казва "Да развием потенциала на детския мозък", на доктор Даниел Сигъл и доктор Тина Пейн Брайсън. И с една моя колежка, която е семейен консултант, търсихме начин как да обясна на децата да се отпускат. И всъщност стигнахме до този червей Чеко, че, тъй като това е една от техниките, описани в тази книга за родители, тялото да се стегне и да се отпусне, за да може детето да усети как има контрол на тялото си. Този червей Чеко, когато е напечен от слънцето, го играем с цялото си тяло колко е стегнат, и когато завали дъжд, той се отпуска. И той така стана червият спагет, герой на много наши истории. Следващия вариант, който вероятно вие сте играли такива приказки си на веришка, още от деца, и може би играете и с вашите деца, когато един казва едно изречение, друг казва следващото, а пък ние го усложнихме и това е третия начин, по който играем. Един казва една дума, имало, следващия казва втора дума, някога, третия казва трета дума, едно, и играем в разновидност с малкия ми син, в която той го използва като размяна на роли. Той ми казва аз какво да кажа. И за мен това е много забавен начин за мъничко да отпусна контрола и той да бъде този, който е, как да кажа, в родителската роля. Той казва какво да се прави. Тук цитирам една книга, която така сравнително скоро е публикувана от политолог и социолог, който с много ирония и много закачка казва как всъщност можем да убием въображението на нашите деца. И едно от нещата, които много ме впечатли, може би защото някак и аз като Ками свързвам приказките най-вече с уменията за въображение, той казва: забравете за приказките или още по-добре, забранете ги. И така със сигурност ще убием детското въображение. Продължаваме нататък с един голям въпрос, за който ви каня да се замислите. Да се замислим всички. Аз също имам нужда понякога да се връщам. Какво за вас е да сте игрив и закачлив родител? Какви са вашите
подбуди да бъдете такъв и какви са вашите причини да не бъдете такъв. Наскоро в моята Инстаграм страница попитах родителите, техните за и против, и много ме впечатли един отговор, който родител беше дал един и същи отговор и на двата въпроса. Защо съм? И какво ми помага да съм закачлив родител и какво ми пречи? И знаете ли какъв беше отговора? Ще ви оставя секунда да помислите. Беше баланс. И това много ме впечатли, защото си дадох сметка, че има моменти, когато в мен има баланс. И аз мога да намеря своето вдъхновение, своето въображение. Мога да си сложа тази шапка на вещица и хоп, все едно автоматично влизам като герой от някаква приказка. Има моменти обаче, където тази шапка все едно някой е метнал някъде. Тогава аз губя своя баланс. Губя своя баланс вътре в себе си и в мен нахлува хаос. Всички от тези неща, които са от списъка с задължения, всички от тези неща, които ме притискат, чисто физиологичните неща, не съм се наспала, или пък имам нещо много трудно, което ми предстои, цялото ми същество се е впрегнало там. Ами аз нямам достъп до тези свои таланти и игровия родител вътре в мен. И това е абсолютно окей. Така че ви каня да бъдем щедри и състрадателни към себе си. Ще има моменти, в които ще бъдем игрови и закачливи, ще можем да присъстваме за детето, така че да използваме нашето въображение, да вдъхновим неговото въображение и ще има моменти, в които това няма да е възможно. И тук в тези въпроси ви каня да изследвате какво е това, което ви подкрепя да бъдете вдъхновени по-често и къде точно са вашите суперсили. Тук може да видите две мои снимки. На едната съм професионалната и сериозна част от мен, на другата съм се снимала като закачливата и несериозна част от мен. Та какви са вашите различни части и какво можете да разкриете в себе си като суперсили? Например, аз много обичам интерактивното четене, много обичам драматизацията, много обичам да си измисляме такива истории, когато съм в баланс. Но не съм от този тип родители, които, като се замисля, може би на татковците им идва естествено, които могат да измислят рискови игри или които могат да измислят игри като през тялото, гоненица, криеница, закачки и така нататък. Така че каня ви да огледате това, което може би от вашето детство остава като вашия си личен интерес, тези игри, които на вас са ви присъщи, които обичате до ден днешен да играете, които вашето вътрешно дете обича да играе. И може би през тях ще е по-лесно да се свържете с вашето дете и с вашето собствено и на детето ви въображение. Към допълнителния материал, аз да не издавам тук някаква тайна, ще има един въпросник, който ще се радвам да споделите. Надявам се да ви помогна да изследвате точно това като тема. И последното нещо, което така днес искам да споделя, всъщност можем ли да прекалим? Можем ли ние, родителите, да прекалим в нашето въображение или пък може ли детето да има прекалено силно въображение, което да му пречи? Тук реших да се обърна към науката и съм цитирала две научни изследвания, в които те са между другото на един основен изследовател, Пол Харис, ако се не лъжа за малкото име, който, както виждате, от 90-те години до ден днешен се е посветил на темата за детското въображение. Детското въображение е трудно за изследване и макар да има много изследвания, които разглеждат въображението, те го разглеждат в рамките на детското въображение. Те в психологията го разглеждат като част от нещо друго, примерно свързано с играта, свързано с когнитивното развитие и така нататък. Но това, което аз видях в тези изследвания, че не можем да прекалим и че всъщност има много естествени механизми, заложени еволюционно в природата, от природата в нашия мозък. И много ми хареса този текст, който виждате в розово, че всъщност децата използват въображението като умение, но за да комбинират информация от света, какъвто е, такъв какъвто е, както ги заобикаля, и това, което те могат да измислят.
И другото е желанието на децата. Колко хубаво и чисто е, и колко прекрасно е, че и науката тук ни го подчертава. Желанието на децата да вярват във всички тези измислени герои. Те правят разлика между фантазия и реалност и избират да вярват в фантазията. Което е чудесно, защото само допри няколко години, когато бях все още свързана с така корпоративния свят, правихме различни обучения на възрастни в корпоративния свят за това как да си припомним уменията да имаме въображение, за да можем това, което каза и Ками, да мислим извън рамката. Самата аз съм сертифицирана по един метод, който се казва Lego Serious Play, който е метод за игра с лего тухлички, така че да се извади онова абстрактно мислене, онези решения извън рамката на много високо мениджмънт ниво в корпоративния свят. Спирам до тук и предавам щафетата на Ирена. Може би трябва да си включа микрофона, за да ме чувате. Все пак. Здравейте и от мен. Както вече споделиха Ками и Ели, въображението не е просто умение, то е основа за учене, за творчество, за емоционално израстване. И всъщност се проявява от много ранна детска възраст, като един пример за това би могло да бъде дървената лъжица в кухнята, която се превръща в вълшебна паричица в един момент. Или една голяма кутия или кашон, които пък могат да се превърнат в основа за магазин, или космически кораб, или каквото друго се завърти в главата на детето като възможност за игра. И всъщност този процес не е просто забавен, той е изключително полезен, тъй като чрез игри, въображаеми ситуации, децата учат нови концепции, развиват социалните си умения, учат се да се поставят в чужда роля, да поставят себе си в обувките на друг човек. Изследват емоциите си и всъщност могат да намерят решение на различни проблеми от техния детски свят. Всъщност въображението помага на децата точно това, да разберат света около себе си, използвайки играта като едно безопасно пространство за експериментиране. И сега, за да свържем темата за играта, въображението и съня, за да имат децата сили за игра, за енергия, да имат енергия, сили и това въображение да бъде достатъчно подхранено, е важно те да се наспиват. По темата за функциите на съня са направени редица проучвания през годините. Няма да задълбавам в момента в тях, няма да давам конкретни примери, но в най-общ вид резултатите показват, че съня и за децата, и за възрастните той не е просто важен, той е жизнено необходим. И съвсем набързо, какво се случва по време на съня с детския мозък? По време на дълбокия сън детския мозък расте и се развива. Възстановяват се физическите сили на организма, натрупва се нужната енергия, необходима за игра и за забавление на следващия ден, зарежда се имунната система. А по време на REM съня мозъкът организира и съхранява информацията от деня. Развиват се когнитивните умения, като памет, език и именно креативността и въображението, за които говорим днес. По време на REM, фазата на съня, всъщност се справяме и с емоциите. Особено ако детето е преживяло нещо ново, интересно, вълнуващо, било то страшно или тревожно през деня. Всъщност, съня е място, в което тези емоции могат да намерят своя израз под някаква форма. Малко по-нататък ще поговорим всъщност и за това как понякога тези емоции, това въображение може малко да затрудни съня и какви са предизвикателствата, когато въображението се намеси. Но в общи линии това е въображението и съня наистина са неразривно свързани и взаимно се подкрепят и обогатяват. Как изглежда тази връзка? Сега това, което ми се иска да кажа е как сънят стимулира въображението. Вече обясних съвсем накратко, но докато децата спят, мозъка продължава да работи активно, особено в REM фазата, която е свързана именно с сънуването. Процесът на сънуване е като игра на подсъзнанието. Това е едно определение, което лично на мен много ми харесва, защото
Да, всъщност мозъкът създава сюжети, образи, идеи, които нямат никакви ограничения. Наистина могат да стигнат навсякъде. И всъщност сънищата са един прекрасен източник на идеи за децата. Те могат да превърнат своите сънища в различни истории, в игри, в рисунки. Например, дете, което сънува, че е вълшебница или супергерой, на следващия ден може да измисли цяла игра, която да е построена на база на този сън. Например, за това е моето дете, тя е на 4, много често сънува сънища с принцеси, тъй като това е основната тема в дома в момента, всичките Дисни принцеси, без да е гледала, подчертавам, нито едно от филмчетата, защото при нас екранното време не е на почет, но четем различни приказки за принцеси, различни истории, има различни кукли. И всъщност сънува, че е принцеса, сънува, че отива на бал с другите принцеси. На следващата сутрин се събужда, разказва ми: мамо, аз днес бях бел от красавицата из Вяра и с Пепеляшка отидохме до една гора. И всъщност първо случва се сънуването. Въображението работи, тя се събужда, разказва какво се е случило и всъщност малко по-късно, като се върне от детска градина или пък ако сме успели да се събудим на време, имаме достатъчно време за малко игра преди детската градина. Всъщност тя с нейните кукли пресъздава историите, които е сънувала, завежда тях на бал, те отиват в гората или отиват на някакво далечно пътешествие с една табуретка, от която се изваждат играчките и тя се превръща в кораб. Всъщност нещата наистина са много, много свързани. Съня, играта, въображението, всичко е много преплетено. И при нас това нещо го има като ритуал, всяка сутрин на събуждане. Винаги си говорим за сънищата. Какво сънува? Хубаво ли беше? Не беше ли хубаво? Искаш ли да го нарисуваш? Искаш ли да го играем? И понякога играем малко по-весели игри, понякога играем някои по-тъжни игри или по-страшни, но всъщност това е начинът, по който даваме свобода на емоциите, но това е нещо, което се е случило по време на сън. И всъщност, като казах, емоцията, емоционалното освобождаване е още така един как да кажа, акцент при сънищата, тъй като в тях децата понякога намират безопасен начин да изследват страховете си, радости, любопитства. Това ги подготвя емоционално и за чисто нови преживявания на следващия ден и в живота като цяло. И всъщност по време на сън мозъкът може да интегрира преживявания от деня с вече налични знания и по този начин да стимулира творческото мислене. Така че, наистина, функциите са много, много, много. Как въображението влияе на съня? Тук, както и Ели спомена, може да имаме положително влияние, може да си зададем въпроса и всъщност какво се случва с съня, ако въображението е в повече. Аз съм съгласна, че въображението няма как да е в повече, но понякога въображението може да изиграе роля в тези страхове, и за които и Ками разказа всъщност в началото, за страха от тъмното, за страшните чудовища под леглото, но да започна първо всъщност с положителното влияние. Децата, които използват въображението си за релаксация преди сън, заспиват много, много по-лесно. Всъщност, за да могат децата да използват въображението си за релаксация, ние сме тези, които трябва да ги въведем в това и да ги научим как да го правят. Визуализацията на красиви сцени, плажове, гори, всякакви магически светове могат да им помогнат да се успокоят, да се настроят от активната част на деня към спокойствието на нощта и всъщност да подготвят и ума, и тялото, и душата, и сърцето за наближаващия сън и за наближаващата почивка. Всъщност сънят подхранва въображението. Времето, както вече казах, прекарано в сънуване, създава основа за нови игри, за нови идеи. А когато децата използват въображението си за релаксация и преодоляване на страхове, например, сънят отново може да стане по-спокоен и по-пълноценен. Един страх
Например, от тези сенки, аз пак се връщам към разказа на Ками, който тя е преодоляла и също се помогнала на нейното дете да преодолее, точно през играта и през предаването на положителен образ на тези сенки и тези светлини, от които се получават сенките. Всъщност тя ги е превърнала в пазители на нейното дете, а не в някакви страшни чудовища. И всъщност по този начин тя е помогнала да се преодолее този страх и да се превърне в, всъщност, може би нещо като част от ритуала преди сън, който създава спокойствие. И всъщност взима страховете и дава обич, спокойствие и някаква свързаност. Така че, колкото по-креативни и уверени са децата и в игрите, и колкото по-креативни сме и ние, когато измисляме игрите, когато измисляме какво да включим именно в тези ритуали преди заспиване, толкова по-добре можем да се справим и с големите емоции и всъщност да помогнем на децата да се отпуснат и да заспят. Тъй като обикновено времето преди сън е един от най-плашещите моменти за децата, тъй като сънят е свързан с раздяла. И за тях раздялата е страшна. И наша роля всъщност като родители е да покажем, че в това няма нищо страшно и да им помогнем да намерят спокойствие в съня. Тук се сещам за още един пример. Аз вече, го разказах всъщност за моята дъщеря и за принцесите, но наистина децата, които, да кажем, обичат да си измислят някакви истории преди лягане или с родителите си заедно четат или измислят такива истории, често тези истории влизат в сънищата като продължение. И на сутринта, когато детето се събуди, пък всъщност могат да преминат отново в игра. Да кажем, разказваме си някаква история за някоя вълшебна гора, детето заспива, в сънищата му тази вълшебна гора оживява, случва се още нещо интересно, на другия ден ни разказва какво се е случило в съня и всъщност естественото продължение на това е да го проиграят. Било то с нас у дома, дали с децата в детската градина, ако е по-голямо. И всъщност по този начин се затваря целият цикъл. По отношение на предизвикателствата, свързани с въображението, едни от най-големите предизвикателства и най-големите страхове, всъщност при децата, които имат връзка с въображението, но не тогава, когато той е твърде голямо, а просто това, че го има, защото е напълно естествен етап в развитието на децата, страха от тъмното и страшните сънища, кошмарите. Всъщност, страха от тъмното е много често срещан при децата, особено в предучилищна възраст и е резултат именно от въображението, което се опитва да запълни тази празнота на тъмнината с неща, които не разбира напълно или с неща, които биха могли да се крият там. Например, това страшно чудовище под леглото или нещо друго в гардероба. Понякога дори сенките и светлините, които се образуват в стаята от фаровете на минаваща близо до блока кола, може да създаде един такъв свят от сенки, които наистина много да оплащат детето. Аз си спомням, като бях малка, имах точно такъв страх, спомням си, заспивах и между пердетата се промущваше светлина всеки път, когато минаваха коли по улицата. Тази светлина осветяваше стаята, различни сенки се образуваха вътре и това определено в началото беше плашещо за мен. После, може би съм била по-голяма, защото ми обясниха всъщност от какво се получават тези сенки. Т.е. не сме го проиграли, както в случая с Ками да кажем, но просто разбрах това на какво се дължи и се успокоих. Така че когато децата не знаят нещо какво е, не знаят какво се случва, не знаят какво толкова има в тази тъмнина, тя може да ги оплаши и затова е хубаво наистина да според възрастта и според темперамента и етапа на развитие на детето да измислиме подходящия начин, по който или да разкажем какво има в тъмнината, или да придадем всъщност някакъв положителен образ на това нещо. Относно кошмарите, при тях те са по-вероятни да се проявят след по-емоционален ден. Ако, например, детето е гледало или е чуло някаква страшна история,
ако е изправено пред ново предизвикателство, да кажем, тръгване на детска градина или на ясла или първи учебен ден за по-големите деца, всичко това може да създаде напрежение, може да предизвика по-силни емоции и съответно това да се прави по някакъв начин с някакви страшни сънища. Екранното време също е нещо, което може да причини кошмари, затова аз винаги препоръчвам по принцип екранното време да се сведе до минимум, особено за по-малките дечица, а пък за по-големите, които вече имат някакво екранно време, да бъде ограничено поне час и половина-два преди сън. И всъщност последните часове преди сън да бъдат за свързване в семейството, за четене на приказки, за разказване на истории, за приятни, спокойни семейни игри и за това всъщност да помогнем на детето и на неговия ум и на неговото сърчице да се отпуснат, да се отърсят от емоциите на дългия ден, да почувстват уюта на дома, спокойствието и обичта на мама и татко и всъщност възможно най-спокойни да им помогнем да не затворят очички и да заспят. И всъщност това е. Как можем да помогнем на по-добрия сън с помощта на въображението, да си създадем такива ритуали преди заспиване, да разказваме кратки истории, да четем приказки, да правим визуализации, да си представяме спокойни места, като градина или уютна къща в гората. Това може да бъде част от тази релаксация преди заспиване. Да подканваме сутрин детето да разказва сънищата си, да говорим за тях, да го подкрепяме и да го подканваме всъщност да ги преобразява в игра и всъщност на всички тези свои действия да се погрижим и за развиването на въображението и за добре и спокоен сън. Благодаря ви на двете. Смятам, че споделихме доста интересни и не знам колко иновативни, надявам се да не са толкова иновативни начини, по които хората да се справят с въображението и да подхранват въображението на своите деца. Сега благодаря първо към всички за въпросите, които изпращате. Сега ще се опитаме да отговорим на част от тях. Ако пропуснем някой, ще отговорим по имейл, към който ще бъде изпратен след вебинара към всички ви. И така, първият въпрос: подходящи ли са аудиокнижките за малки деца? Абсолютно. Аудиокнижките са мой верен другар от както сина ми се е родил и към абсолютно всички деца, които са в моето обкръжение. Аудиоприказките, аудиокнигите са много, много, много важен спътник. Не винаги ние като родители имаме силите да отделим толкова много от себе си в края на работния ден или след изтощителен ден, в който бил изпълнен с изключително много емоции, ние да седнем и да отделим това време и това внимание, което децата ни имат нужда. Но всъщност, или пък да четем 5 приказки една след друга, докато детето заспи, в един момент и ние сме хора и ние се измаряме, така че аз лично използвам приказките както за дълъг път, както малкия ми син докато заспива, след като сме прочели няколко приказки заедно и аз казах, хайде сега ще предадем вниманието на Кака Дили или на Кака Вал, което в случая са подкасти в Spotify с аудиоприказки. И искам да ви кажа, че моя син не минава ден без да слуша поне една приказка. Без значение дали аз съм я чела или някой подкаст съм пуснала или откъдето и да било аудиоверсия на книжка. И така, към Ели. Ако детето не може да разказва, има ли смисъл да си разказваме въображаеми истории? Аз само да добавя за аудиокнигите, понеже Кака Диляна Атанасова, ако се налъжа, Златните приказки подкаст, ни гостува и писа една статия, в която беше доста усилия вложила и беше извадила доста научни изследвания. Една от ползите на аудиокнигите по отношение на въображението
е, че те, докато слушаме, ни дават възможност да си представяме това, което се случва. Тоест, аудиокнигите са и начин да развиваме детското въображение. Така, въпрос, ако детето не може да разказва, аз предполагам, че тук си ми предвид, че не може, примерно, да разкаже нещо, някаква история да измисли, или пък не може да разкаже някакви събития. Все още се учи да разказва. Така би го разбрала. Ако не съм го разбрала добре, пишете, моля, в коментарите. Аз мятам, както мисля, че тук всички ще се обединим, винаги има смисъл да разказваме истории. Можем да използваме това, което Ками предложи, да спираме посред историята, да задаваме някакъв въпрос, да питаме има ли детето някакъв опит, не с тези думи, а с подходящите според нивото, на което е детето думи в сходна ситуация. И по този начин, всъщност, през историите да създаваме умения на детето да споделя и да разказва повече за било въображаеми неща, които занимават неговата фантазия, било неща от деня. Зависи какво ни интересува. Добре, и още един въпрос към теб. Казвате без екрани, а музиката окей ли е? Може ли да я ползваме? Да. Аз изпомням, че бях предпоследен клас в гимназията, когато имаше обява за танци, за уроци по танци от наша ученичка от по-голям випуск и аз отидох с огромно желание, ще се уча да танцувам. И всъщност първите ни уроци тя ни пускаше различни стилове музика, класическа, всякаква и ни караше да си представяме, да си затворим очите за моменти, слушайки музиката, да си въобразим, да си фантазираме какво всъщност представлява тази музика, какви емоции ни навява, какво би било да се пренесем на място или на някакво събитие, което бихме свързали с тази музика. И всъщност чак след това започна да ни дава възможност през тялото да изразим това, което си представяме. Това беше тази жена, това младо момиче тогава отвори една врата в моето въображение, която и до ден днешен стои отворена. И вярвам, че всички ще се съгласите от вашия личен опит, колко пъти музиката ви е помагала, точно като така наречената емоционална площадка, за която говорих аз малко по-рано. И хем през въображението да се свържем с някакъв по-дълбок пласт от себе си, както говори Ирена за някакви емоции, които имаме още да освободим, които понякога в сънището освобождаваме, те са несъзнаваното или подсъзнаваното. По много сходен начин може да работи за нас и музиката. Въобще мисля, че много неща през сетивата, както например да кажем някакви любими аромати могат да ни пренесат в скута на баба, която моята баба, да кажем, имам един такъв спомен за печени чушки, които тя белеше, аз седях в нея гушната и този аромат ме пренаси, веднага се едно съм там. Благодарение на въображението. И само искам да допълня нещо за музиката. Нека не забравяме, че стихотворните форми, всичките са основани, или поне тези, които ние сме израснали, не толкова съвременните и такива за пораснали, винаги има един ритъм, който е за римушките. И това оказва изключително голямо влияние върху проговарянето на децата. Те свикват с този ритъм и този ритъм е доста сходен към музиката. Така че не забравяйте, че има много ползи, не само и за въображението, а и за проговарянето и за развитието им на децата като цяло. И така, Рени, към теб, от каква възраст може да започнем да създаваме рутина на детето? Ако говорим за ритуали преди сън, Май я загубихме за малко. Ще минем към следващия. Всъщност не знам, Ели, искаш ли да споделиш от твоя опит като майка на няколко дечица за рутината? Какво ти е мнението, кога си започнала да я изграждаш в децата си? Да, това е в професионалната сфера на Ирена. Това, което мога да кажа аз от гледна точка на психологията,
може би от самото начало, даже не знам, има, знаете, изследвания още на пренатално ниво, около 20-24 седмица гестационна започва да се развива слуха. И ако тогава започнем да пеем песничка на детето, и когато се родим я пеем, то сякаш по реакциите в тези изследвания, които са правени, се вижда, че детето я разпознава. Така че аз бих казала възможно най-рано, но това е сферата на Ирена. Рени, Ето ме. загубихме те за малко. Да, устройството ми прегря и ме изхвърли, но важното е, че успях да се върна. Ако говорим за ритуалите преди сън, можем да ги въведем от съвсем най-ранна възраст, още от новородено. Разбира се, при най-малките бебета не използваме много стъпки, те са една-две стъпки. При тях говорим просто за това, да кажем, да сменим пелена, да погушкаме малко, дори можем да потанцуваме на някоя тиха и спокойна музика и всъщност с възрастта ритуалите се променят. Стават по-дълги, колкото по-дълго време може едно детенце да остане будно, толкова по-голяма част от времето преди сън всъщност отделяме за успокояване и за този ритуал. Така че наистина съвсем от раждането един ритуал какво може да включва? Може да включва, както вече казах, смяна на пелени, лек масаж, малко танц на ръце, гушкане с мама. Още от няколко месечна възраст спокойно може да включим четене на някаква кратка приказка или стихче в Римени. В началото на вебинара говорихме и дадохме пример с Лече Боболече, която е наистина прекрасна. И за дечица под годинка също е съвсем подходяща. Тя е една много дълга за едно Лече Боболече, което преминава през различни приключения в гората. Всъщност може да включим някакво кратко или по-дълго стихче. Малко по-нататък може вече да започнем да включваме по-дълги приказки или истории, като това, което е важно, когато включваме приказка преди сън, тя да е със щастлив край, да няма страшни моменти, за да не позволим всъщност на въображението да се развихри в тази посока и да започне всъщност да създава страшни образи или страшни усещания в детето. Така че приятни приказки с щастлив край, ако искаме да ги ползваме като помощник на съня, в най-добрия случай накрая всички герои си лягат да спят. Можем да включим тези визуализации, за които говорих, да си разказваме как е минал деня или да си представяме какво бихме правили на следващия ден. Всичко, което помага и на нас, и на детето да се успокои, да се настрои за сън и всъщност да заспи спокойно. Благодаря ти. Сега получихме един много интересен коментар, на който искам да обърнем специално внимание, от Марио Василев. В детската градина много често използваме по български език приемат "разкажи момент от позната приказка, като използваш измислен герой". Това е много интересен метод, много интересни творби се получават по този начин. Точно това, което се случва, е, че може да наблюдаваме колко точно в дълбочина е разбрало детето дадената приказка, как то ще... Например, говорихме за принцесите, например. Бел и Пепеляшка по един и същи начин ли ще подходят в дадена ситуация? Разбира се, че не. Нали? Те имат емоционалната им зрялост, техния житейски опит. Нали? Това нещо оказва огромно влияние точно върху тези истории. Това е много интересен начин, по който да надникнем в съзнанието на детето. И тук искам да подканя всички да прочетат малко, или ако искате, прочетете на сайта, аз съм писала статия по повод приказкотерапията. Това точно да надникнем, чрез приказкотерапия да надникнем в съзнанието на децата, които все още няма как да сформират по този начин проблема или ситуацията, с която са се сблъскали. И така. Благодаря много за въпросите. Искам да спомена нещо за подаръка, който всички, които са се записали в вебинара, без значение дали присъстват или не, ще получат. Вие всички ще получите първо линк към записа към този вебинар, за да може да се връщате към него колкото пъти имате нужда. Също така ще получите работна тетрадка, която съдържа още повече идеи за развиване на въображението, съвети за четене, свързване, общуване, сън и още.
Така, цялото знание, което ви предадохме днес, се надяваме да остане с вас задълго. Благодарим на всички, които присъстваха на днешния разговор. Вие вече сте една стъпка по-близо до това да отгледате креативно, свободно и щастливо дете, подготвено за живота и изградено като личност. Нека заедно да се погрижим да запалим този огън и да го запазим, да подкрепяме въображението в игрите, в историите и в ежедневието. Защото светът се нуждае от повече хора, които да мечтаят и да сбъдват мечтите си. Така, ако искате да си продължим разговора, моля, не се притеснявайте, свържете се с нас по който начин ви е най-удобен. Ние сме тук. И така, благодаря ви много и до скоро виждане!